Não vou nada a Chile, mas em Portugal do Rosso. E se ganha festada, ganha uma pergunta na cidade que é poeta, e há ninguém que vai ter uma fotografia, uma expertise, uma proposta, uma vida da povo e a mãe e João, e que tu pratique, e que tu te obtique, vou dar na mãe, não sei se vocês estiverem, nem um pai, interesse na literatura e o arte, когато ги благодарение на които се чувствам повече европейци. И това е бъдещата къща за правото и литература. Готови ли сте с тяхната книга? Ами, не, не сме, но няма. Трябва да кажа още едно-две изречения. Аз често ходя в една латвийска писателска литературна къща на града на Балтийско море. И видях как благодарение на тази къща, в която се събират преводачи и писатели от цяла Европа, стана едно от най-хубавите лица на съвременна Латвия и на Прибалтика. Нещо повече, благодарение на тази къща, значи град Банскулс нямаше прекрасна нова библиотека, но построиха още една библиотека. И чакането действително е на моя съвет. Да, благодаря. Аз ще предимно картинки ще ви показвам. На всеки снимайте. Това е дебат за четенето, но няма да има много текст. Ще има картинки. Предварително искам да поканя градска читалня през зимата, тъй като може и при нас. Макар, че няма да сме в центъра. Ще ви покажа няколко картинки, които са потискащи. Но не се обезкуражавайте, след като се потиснете, ще се окуражите отново. За да се опитам да обясня какво правят къщите за превод и литература по света и после да ви обясня защо ние няма да правим точно това. Това е едно място в Брюксел, наречено Пасапорта. То се намира на пъпа на Брюксел, както се казва. Имат книжарница, огромни няколко зали за литературни представяния и дискусии и резидентна програма. Резидентна програма означава, че хора от целия свят могат да прекарат съвместно време там, писатели или преводачи, да работят върху това, което работят. И докато са там, са ангажирани по някакъв начин да върнат нещо на града. От една страна да произведат качествен продукт на спокойствие, от друга страна да върнат нещо на града. Аз лично бях преди няколко години на една представяне на Добравко Грешич и Майкъл Канингъм пред около 2000 души, което се случи. И те бяха и двамата резиденти на Пасапорта в Брюксел. За разлика от това, това е едно селско място, с гръмкото име Дикинсън Хаус. Една американка попаднала в Белгия. Това е нейната част на къща, има богат мъж и е превърнала едната от частните си къщи в литературна резиденция, където могат да кандидатстват писатели от целия свят и да на спокойствие в тази хубава градинка и на това хубаво бюро да пишат своите неща. Това е в близост до резиденцията, за която Марин Бодаков спомена. Това е така наречения Балтийски център за писатели и преводачи. Той се намира на един остров в Северно море, Готланд. Както може да видите, може би от менюто отстрани, те също са отворени към гостувания, дългосрочни гостувания на писатели и преводачи. Освен това, имат преводаческа награда. Имат публични събития в общността на острова и са доста известен модел в цяла Европа за подобен център. Те бяха създадени през 90-те и са едни от първите в Европа. Това са два центъра в Великобритания, които пред миналата седмица се сляха в един. И това не е случайно. Единия намират се в града Норвич. Не го произнасям добре, но звучи нещо като Норвич, който е ЮНЕСКО град на литературата. ЮНЕСКО има такъв банер, градове на литературата в Европа и Норвич е такъв град. Техният писателски център, който прави курсове по творческо писане, онлайн консултации, поръчва текстове по болни за литературата и културата теми, специално ги поръчва и след това ги разпространява
чрез медиите, има много активен Twitter и блог. И въобще поддържа връзка с всички професионални и непрофесионални пишещи хора в Великобритания. Се сля с долната организация, Британския център за превод, които са виновниците за възхода на превода от малки езици на английски. Може би знаете, че в английския и Великобритания в частност не са особено отворени към преводи от други езици, особено от малки езици. Понеже си говорим за недвижимости и за места за литература и четене, а не просто за кампании, обръщам внимание и се надявам, че ще стане дума за това каква е разликата в инвестицията в едно постоянно място с дългосрочен ефект, срещу инвестицията в събития, да кажем, или инвестицията в десанти, да използваме една дума, която стана популярна наскоро във връзка с разни културни десанти извън България. Да, понеже си говорим за места, за култура и сме в такова място за култура, средната снимка от горния слайд пише Dragon Hall. Има и два души на фона на една доста впечатляваща зала. Това са бившите хали на Норич от 14 век. Паметник на културата от национално значение. Обърнете внимание, този паметник на културата се стопанисва в Норич от частен тръст, на който държавата е делегирала правото, но и задължението да поддържа тази изключителна културна ценност, т.е. наистина паметник от национално значение. Този частен тръст, с одобрението на общината, разбира се, казва, окей, това е паметник на културата, но ние искаме да го оживим и пуска вътре писателския център на Норич. А след известно време и центъра за литература на превод. Още малко снимки, все по-красиви. Това е резидентният център в Родос. Може би някои от българските преводачи от гръцки са били там. Изключително красиво място, има море, както се вижда. Това е още по-потискаща снимка. Друг модел. Обърнете внимание, че наистина ви представя много различни модели на управление, функциониране и дейност на такива места. Това е Казабланка. Една от многото вили на едни много богати хора, близки до кралското семейство. Те правят мултижанрови артистични резиденции в това място. Предоставят мястото, храната, материалите на артисти от целия свят, които могат да прекарат време там. Връщаме се малко повече в градски условия, понеже ние нямаме море. Това е преводаческата къща в Амстердам. Много български преводачи от холандски са били в това място. То е в самия град Амстердам и осигурява отново условия на преводачи от холандски. Това е още по-впечатляващо място в Берлин, Литерарише колоквиум Берлин. Изключителна сграда. Те, освен резиденции, правят публични лекции, четения, премиери на книги. Пато в следващата книга заповядайте в нашето място. Това е евентуално мястото, което ще се превърне в Софийската къща за превод и литература. Това е една къща на улица Латинка 12 в квартал Изток. Небезизвестна улица, но къщата доскоро беше безизвестна, защото в последните 30 години тя седи необитавана и нищо не се случва в нея. В последните 15-тина години, не по-малко, тя е собственост на общината, преди това е била собственост на фонд 13 века България. Или още известен преди 89-та като фонд 1300 години България. Ние няма да правим почти нищо от това, което видяхте от предишните слайдове. Тези къщи за превод и литература, половината от тях се издържат изцяло от държавни или общински средства, или от средства на региона, в който се намират.
Другата половина се издържат изцяло от много богати хора, които имат меценатски амбиции. Живеем в държава, в която не може да очакваме нито едното, нито другото. И затова вървим към един смесен модел, както в много други неща. Опитваме се да се адаптираме на условията на средата, така да се каже. Пък си мисля, че честно казвам, няма смисъл в София да се прави нещо такова. Няма и нужда за сега. Няма се след 10 години да има. Това е къщата, в която художника Ненко Балкански е живял между 37 и 77 година, годината на смъртта му. В долния ляв ъгъл той обичал да рисува автопортрети, както и обичал да рисува къщата. Има много картини, живописни платна негови, които са в самата къща. И на тази лявата картина с голото тяло може да видите същата стълба, която е в най-долната снимка в дясно. Между другото, тази стълба е една от най-красивите и впечатляващи неща в къщата. Къщата беше изцяло ремонтирана от район Изток в последните 8 месеца. И вече след като беше започнал ремонта, се появихме ние като фондация Следваща страница с идея да я превърнем в Софийско място за превод и литература. И ще ви кажа как се стигна до тази идея. Ние издадохме преди 4 години едно изследване, наречено Превод и преход. Тиражът е изчерпан, но може да го намерите в електронен вид на нашия сайт, което се занимава с това какво се случва с българската литература в превод на чужди езици в последните 20 години. И това изследване завършва с едни препоръки на проекта GISP език, това се казва Policy Study. Практическо изследване да върши работа на хората, които правят културна политика. И понеже никой не се заеде да изпълнява тия препоръки, ние решихме, че трябва да се заем ние. Ако никой нищо не прави по въпроса, защо не го направим ние, в крайна сметка. В тази къща, още 2 минути свършвам, в тази къща ще се грижим за 3 групи хора по 3 различни начина и за 3 различни теми. На първо място ще се грижим, може би най-на първо, но ще се. Понеже това ще бъде едно място, което е едновременно много международно и много локално, квартално, ако можете да представите. Ще се грижим за излъза на българска литература в превод на чужди езици, като бъдем отворени, гостоприемни и приемаме преводачи от български на чужди езици. Това са хора изключително самотни. В много държави по света има един човек, който превежда от български, а на някои езици вече няма, защото починаха и не са отгледали ново поколение. Славистиката по света и специално българистиката не е в най-цветущо състояние. И трудно се отглежда ново поколение преводачи от български. Хора, които да са да говорят езика, на който превеждат, като майчина, разбира се, за да говорят с такива хора, т.е. не българи. Или двуязични хора. Например, има много преводачи между български и турски, които са автентично двуязични. Та, ние ще се грижим за тези хора, защото те са най-важните ключови посредници на българската литература по света. Ако погледнете какво е превеждано в последните 10 години, то не е защото има български литературни агенти, то не е защото имаме прекрасен щанд в Франкфурт, не е по никакви други причини, а защото има едни 40-50 души пръснати по света, които много искат да превеждат българска литература, намират издателства, убеждават издателствата да издават една непопулярна литература и са истински агенти на този език. Чрез резидентната програма те ще имат възможност да държат връзка с български език, каквато иначе трудно поддържат. На второ място ще работим за българските професионални среди. Това означава предимно писатели и преводачи на български, на художествена литература.
И отново за младото поколение, за така наречените прохождащи литературни преводачи, като им предоставяме възможности, програми, семинарни, клубни, програми за професионална квалификация, менторска помощ. След 2-3 години преводите, които четете, ще са малко по-качествени. На трето място ще работим за квартала, може би не само за квартала, може би за всички софийски деца. Като отворим къщата чрез съвременно форматирани семинари и уъркшопи към деца, които се интересуват от четене и писане. Няма да ви казвам повече детайли, защото програмата ни е тайна. Но ще вкараме вътре, ще вкараме децата, които се интересуват от четене и писане и ще ги заребим, ще ги заинтригуваме по начин, за който те не са и подозирали, защото учат литература в училище по описания от Марин Бутаков в началото начин. Най-последно място ще се погрижим и за духа на Ненко Балкански, за духа на къщата, като направим една съвременна малка експозиция, интерактивна, документална, не с картини, а с документални материали. В Държавния архив има 700 единици, свързани с него. Той е писал много, между другото, тъй че пишеш човек нещо, че известен художник. Тъй ще отчетем, така да се каже, и факта, че това е негово място, в крайна сметка, с така документална експозиция, която ще бъде отворена за посещения. Последно от мен, ще ме питате какво жителите на София ще спечелят от всичко това. Жителите на София, които не са писатели и не са професионални преводачи и не са родители на деца, които се интересуват от четене и писане. Макар че аз мисля, че всички, почти всички сме такива. Между другото, ние ще обхванем възрастта между 5 и 15, нещо такова, може би даже 17. Т.е. ще се погрижим и за малките, и за тинейджерите по различен начин, както и за пенсионерите в квартала, пропуснах да кажа. Да, какво ще има за вас като читатели, ако си представим, че в случая никой от нас не е професионален преводач на художествена литература? Ами, най-малкото, ако си помислите, ако си представите вашите домашни библиотеки и си представите частта с преводна литература в тях, обзалагам се, че поне половината заглавия, преведени на български, до които ние имаме достъп, бидейки български читатели, са преведени в някои от тези резиденции, които показах в началото. Тоест тези български преводи съществуват, защото държавите, от чието езици се превежда, са се погрижили за българския преводач. И ние ще се погрижим съответно и за преводачите от български. Менеджерските неща ще ви остава за въпросите, но само искам да ви покажа тези цифри. Знам, че ме питате за пари. Онзи ден една много известна българска писателка каза и я напак на мене пари от някъде. Не. Имаме предимството, че къщата е минала основен ремонт, благодарение на Столична община и на район Изток. Първата цифра, за първите 2 години, за програмна дейност, очакваме, не сме ги получили и не знаем пътеката, по която евентуално ще ги получим или дали ще ги получим изобщо. Бихме очаквали обаче, според бюджетните предвиждания, първата цифра да дойде като финансиране от Столична община за програмите през първите 2 години. Втората цифра е процента от цялостния бюджет, който ние като фондация Следваща страница сме готови да инвестираме. Това са предимно нашите заплати, нашия труд на екипа. И можем да си го позволим по случайност, така да се каже. Третата цифра са 20%, които ние ще наберем от външни източници през първите 2 години. Може и да са повече, може между втората и третата да има някаква
промяна. И последните